Време е да отговоря на един въпрос, който доста често ми задавате. Дали с алоe верата може да се отслабне или това е просто един мит? Не, това не е мит. Наистина с алоe верата може да отслабнете, защото то подобрява функцията на вашия клетъчен метаболизъм. А това за тялото и за вашите килограми е много важно. Защото след като минете една определена възраст, след, да кажем, 38 годишна възраст, и мъжете и жените започват да трупат килограми. Защо е така? Защото метаболизмът се забавя и така цялото тяло не функционира както преди. След като е забавен клетъчният метаболизъм, настъпват и страшно много проблеми във вашия организъм, като най-различни болести. Но ако нормализирате вашият клетъчен метаболизъм, разбира се, че ще смъкнете и килограми. Но като всяка друга билка, тя също трябва да се натрупа във вашия организъм. След 4-тия месец, след като се натрупа алоe верата в организма ви, тогава може да видите и окончателен резултат. Така че, мили хора, наистина от алоe верата се ослабва. Но аз гарантирам само за този продукт, защото той е с сертификат от Института Фрезениус. Другото алоe на пазара, което е, не мога да ви кажа дали помага.